Едно от най-древните знания за взаимодействието между света, природата и човека е непрестанния енергообмен. Ние сме енергия, тя протича през нас, проводници на всичко, което създава и отнема живот. И това е една от основите, върху която изградих системата Styler Print. Начинът ни на обличане може да задвижи всички тези енергийни потоци, които минават през нас, и в същото време да ги блокира. Това всъщност представляват дрехите, които в определени зони на нашето тяло са прекалено стегнати, прекалено впити, прекалено нарязани и с прекалено много стегнатост в материята. Това може да блокира наистина нашата енергия и да създаде дори физически дискомфорт. Линията на талията, линията под гърдите, раменете, всички тези зони могат да бъдат допълнително блокирани от дрехите, които обличаме ежедневно. Замислете се колко от вашите дрехи стоят леко и свободно по тялото и колко от тях са неприятно впити, създават усещането за сковаване и блокират движенията ви. Помислете си дали в зоните, в които тези дрехи са достатъчно и прекалено впити, не се получава напрежение, свиване, стягане и такова усещане за заплитане, за затлачване. Именно това може да ви даде ориентир дали тези дрехи, които в момента обличате, ви носят и ви помагат за енергообмена на тялото и правилното функциониране на организма, или по-скоро блокират тази енергия, която ни дава живот. Ако това видео ви беше полезно, споделете го, харесайте и коментирайте, и ще се радвам да споделите вашия опит в начина си на обличане. Съобразявате ли го с това как се чувства вашето тяло? Съобразявате ли го с състоянията, които искате да изпитате? Благодаря ви и до скоро!